Здравейте, аз съм доктор Гетова. Правя това видео, тъй като има публично обвинение към мене, че умишлено съм убила кученцето Рони. По този начин господин Василев и госпожица Клеоника Арабаджиева нарушават човешките ми права, тъй като хвърлят публично обвинение, без да ми дадат възможност да се запозная с тях. Хвърлят публично обвинения, като ме обвиняват в некадърност, в предумишлено убийство на кучето Рони, тъй като съм го била оставила да му изтече кръвта. Казват, че има направена аутопсия, без да посочват ветеринарно-медицинското заведение, без да посочват вещите лица, които са направили съответната аутопсия, и без да предоставят на мен протокол от вещите лица, в който да са потвърдени тези обвинения. По този начин вие, господин Василев, и вие, госпожице Арабаджиева, нарушавате човешките ми права. Изисквам от вас до 30 декември 2016 година да ми предоставите нотариално заверено копие от експертизата, направена от вещите лица. Изисквам да ми предоставите имената на вещите лица. И изисквам публично да пуснете съответната експертиза тук, където хвърляте тези обвинения. Стига толкова.